Здравейте, гледате имоти с Митко БГ. Важни характеристики за Акт 14, Акт 15 и Акт 16. Акт 14 е завършен груб строеж, фасада, колони и покрив. Тук важно е удостоверение 181, което се издава от общината, алинея 2 от ЗУТ. То удостоверява завършването на грубия строеж успешно. Акт 15 е изключително важен документ и етап от строежа на една сграда. Тук трябва да бъдат завършени общите части, ВиК, инсталации, дограми, врати, прозорци, фасади, бои, двор и огради. При акт 15 сградата е почти готова, но липсва едно. Това е одобрение на строежа от държавата. Това се извършва чрез удостоверение за въвеждане в експлоатация или разрешение за ползване. Зависи от големината на сградата. Но аз ще направя едно подробно видео, така че абонирайте се за моя канал и ще получите детайли относно спецификите, рисковете, финансирането на банките на различните етапи по време на строителството.